Всичко наред ли? Благодаря. Така. Луна споделя американски приключения в интернет. Ето, да кажа, това е Гранд Каньона. Това е в Аризона. Няма звук. Това е в Сизър Палас. Сега, тук само подпис. Да, само подпис на списанието. Добре, че спря да вали. Малко известните певци, гледайте какво става. Боже, боже. Да, но на много известни има доста повече хора. О, боже. И повече списания. Или по-малко списания. Мальчишка на плаката завеси колко може това да се закача повече. Хората ли са критерии? Кажете. Това ми е една от любимите снимки. За Веско, нали? Не е правилният подход да се заяждате, защото казвам, нищо няма да получите по този начин. Това ли е всичко? Чудесно, благодаря. Само да довърша интервю. Окей. Окей. Чао. Довиждане. Довиждане. Сега бъдете гости в колата ми, няма никакъв проблем.